И така, здравейте, започваме с втория епизод от поредицата на Manager Mode с отбора на Ливърпул, който отново ще го кача отделно в VBOX и отделно в YouTube, за да може по-бързо да си спечеля някои значки. Да не се очудите, ако чуете някакви гласове, по скайпа си говоря с ни приятелчета, има и малко смешни моменти, затова съм кръстил клипа така. И сега ще видите какво точно ще се случи в днешния епизод. Тук сега ще направя някои... Показвам ви състава. Тук Конор Клади. Ми го искаха за 500 000 пари с Сен-Женмер, където го даваме. Лукас Лева също така 8 милиона и 500 ни дават Каляри, италианските Каляри, но няма да го дадеме. И първият мач за сезона срещу West Bromwich Albion. Сега ще видите. Professional, 5 минутки. Тук виждате, че не съм пипал изобщо настройки. И сега започваме. И така, ето го започва матчът срещу West Bromwich Albion. Виждате Рахим Стърлинг на екраните. Ето го и Луис Суарес. Надявам се да победим в днешния матч. Гости сме на West Bromwich Albion. Доста пълен стадиона на West Bromwich. Сега двата състава тук. Виждате Петър Денвинги ще води атаката днес на West Bromwich Albion, което е малко необичайно, тъй като той по принцип върви зад Шей Лонг, мисля, че беше централният нападател на West Bromwich Albion, но днес избрах друга схема. Виждате нашия състав: Луис Суарес на върха на атаката, Рахим Стърлинг и Уилфред Заха по крилата. И започва матч сега. Първото по-сериозно положение тук беше пред West Bromwich Albion, по-сериозно не мога да се каже. Нямаше кой знае какво. Сега владеят West Bromwich Albion. Ето тук имаха прекрасна възможност. Джеймс Морисън, който стреля много неточно. Прекрасно положение спуснаха, сега обаче Заха оформя резултата тук в 32-та минута след прекрасен гол. След невероятна контратака успяваме да поведем в резултата след дебютния гол на Уилфред Заха от Кристал Палас. Сега Петър Денвинги имаше отново възможност за Ливърпул. Марти Шкърто обаче. Виждате тук, чуват се вече гласове. Жесе Родригес сега към Нори Шахин. Луис Суарес тук опита да изведе, виждате. Да, край на първата част, стигна 0 водиме. И тук прекрасна възможност сега и виждате просто шансът не е на страната на West Bromwich. Невероятен пропуск на Петър Денвинги. Само късметът тук попречи. Отново наша атака тук. Опитахме с Джо Алън, тук не успя да стреля, нищо не се получи всъщност. Все пак тук отново успяхме да направим някаква атака. Нури Шахин към Суарес. Тук удар и прекрасно спасяване тук на вратарят. Тук изкарвам Луис Суарес, на него място вкарвам, мисля, че Аубамеянг. Знаете, ако го знаете Том от YouTube, той също си го е закупил, много стойностен играч е Аубамеянг. Край на матч побеждаваме с 0-1 след гола на Уилфред Заха в 32-та минута и ще видим какво ще стане на следващия матч. Ето сега тук Реал Мадрид ни искат Луис Суарес за 32 милиона. Не смятам да го дадем. Да, отказвам офертата. След което отново Луис Суарес го искат, този път Барселона за 30 милиона и 500 хиляди. Отново отказваме офертата им. И се прехвърляме на втория матч, който е срещу Арсенал. Много тежък матч. Всъщност матчът срещу Арсенал се изигра вчера. Само че те бяха домакини, 2-2 завърши. Много разочароващ матч според мен за Ливърпул. Според мен грешки много в защитата имаше. Ето че обаче тук ние повеждаме след гол в 18-та минута. Виждате, отново гласовете се чуват. Суарес извежда нещо отбор в 18-та минута. Тук си говорят нещо отново, за което да ми извините. Прекрасен гол иначе на Луис Суарес. Сега тук Жервин имаше прекрасна възможност за Арсенал, пропусне обаче. Виждате какви тъпоти се чуват. Край на първата част, 1-0. Сега Суарес тук имаше прекрасна възможност. Жесе Родригес отново имаше възможност от стреляно спасяване на Войчник Щезни. И ето че след доста така попуски на артилистите, Жервиньо изравнява резултата в 66-та минута. Ето отново гола сега.
Тук прекрасно се освободи Жервиньо и доста тъп гол. Сега Суарес тук убити изстрел. Но пробват сте на Войчник изчезни. Тук отново имахме възможност. Смяна сега. Тук възможност доста статично положение имаме сега, когато ще изпълни Луис Суарес. Подава тук към Нури Шахин, който стреля в страни от вратата. Края на матча, 1-1 завършва той. Надявам се да ви харесал. Сега ще видите и следващия, който мисля, че беше за купата. Тоест, извинявам се за Висшата лига срещу Манчестър Сити. Какъв пропуск тук направиха те. Отново възможност тук пред нашия тим за Суарес. Прекрасна възможност имаше тук, той стреля, виждате какво се случи тук, просто не знам. Нарушение мисля, че има срещу Джо Харт, нищо не даде съдията и в крайна сметка няма попадение. Агир бърка сега тук, Балтели дали ще се възползва, подава към Скот Синклер. Тук той имаха възможност и Фред Заха, прекрасен пас към юношата на Реал Мадрид, Жесе Родригес, но той не успя да направи нищо. Между другото пуснал съм Жесе Родригес, тъй като Стивън Джерард е контузен и затова сега обаче отново възможност имаше тук в края на първото по време. Справи се тук Глен Джонсън, изчисти Пепе Рейна. Край на първата част, която завършва 0-0. Сега прекрасна възможност тук и пропуснахме поглед, само Стърлинг не подаде точно и невероятни шанси имахме тук. Отново тук шанс Суарес, който стреля и спасяване на Джо Харт за пореден път. Сега пък шанс пред Манчестър Сити имаха тук в 74-та минута, където Серхио Агуеро стреля, но за наше съжаление, за тяхно съжаление, извинявам се, топката попада. Тук отново обаче отново прекрасна възможност, отново възможност за Агуеро. Все пак нищо и край на матча, край на този епизод, който се надявам да ви харесва с и смешните моменти. Чао, чао и до следващия.